И какво става, хора? Аз съм Ивака69 и днес снимаме на FC Mobile. Това е отборчето, което имам. Взех си Модрич 9-8. Патрик Виера го продадох, защото правеше много грешки в отбора. И ще играем малко хед-хед. И ето това ни е опонента. Има много силен отбор. Нека да му видим отбора. 104 МБП. Уау. Добре, матч започна. Топката е в Раул. Сега топката е в Фолдън. Топката е в МБП. Подаваме към Исак. Исак тръгва. Исак. Удря Исак и гол! 1-0 за нас. Видях, че има някакви нови подобрения по геймплея. И нека видим дали е така. Сега не усещам нещо ново, но... Нека да видим. Добре, там има свободен удар. Нека Ван Дайк да отиде в вратата и да удари, но Куртуа там спасява. И подава към Белингъм. Белингъм подава към Исак. Исак към МБП. МБП тръгва. Добре. Там МБП подава пас към Исак. Исак ще успее ли? Да, Исак! Исак! Не, Исак не можа, но има корнер. И пускаме на атак. Подаваме към... Не можахме там да центрираме както трябва. Но топката е в МБП. МБП много е бърз. Добре, там ни заби, не можахме да вземем от МБП. Но там Куртуа дали ще спаси? Не, но. Добре. Матчът почва. Там МБП. Подава към Джул Кансело. Сега топката е в Мохамед Салах. Мохамед Салах. Не, там гол. Взима топката. Не, МБП пак трябва срещу вратаря. МБП. Пак ли същото е? Какъв е то гол, бе? Добре, матчът започна. И пича ни вкара същи два и същи гол. Добре, топката е в... Не, зения. Топката е в Исак. Исак ще пробва един пауър, защото там не можа. Топката е в Фолдън. Топката е отново в МБП и ще пробва пак същото, аз съм сигурен. Добре, нека видим какво ще направи. Добре, там добър финт от него. Топката е в... Не видях кой беше, но сега е Ван Дайк. Топката е в Джо Кансело, подава към Мохамед Салах. Мохамед Салах там. Мохамед Салах, но там Ашли Кол. И свърша по времето. 1-2 сме. И почва второто по време на матча. Топката е в Лука Модрич. Не, там ни заби. Топката е в Салах. Защо? Топката е в Раул и сега продаде към МБП. Топката е в МБП. Добре, там. Стига, бе. О, не, дуспа. Добре, дано да я биете. Браво на Куртуа спасява. Познахме посоката. Бе, там МБП. Уолкър тича надолу. Подаваме към Исак. Подаваме към Салах. Салах там. Не. Салах. Салах не можа там. Добре. Сега топката е в Баджо. Подава към Зидан. Топката отива в Фил Фолдън. Но там Белингъм. Но Белингъм не можа. Топката в Йодогър. Там. Добре. Браво. Добре. Уолкър тича надолу. Дали ще измислим нещо с МБП? Бе, подаваме там към Исак. Топката е в Зинедин Зидан. Зидан не вкара. Добре, влиза Ривалдо. Дали? Не можахме. Ай, стига. Добре. Топката е в Ашли Кол. Подава към Зинедин Зидан. Топката е в Йодогър. Топката е в Килиан Мбапе. Добре, там Киолер я взима. Топката е в нашия МБП. И МБП Добре, МБП с пауършот! Но не, дори не отцелихме вратата. Влиза Белингъм. 83-та минута на матча. Топката е в Ашли Кол. Добре, топката е в Белингъм.
Там Раул. Топката е в Зинедин Зидан. Там Ривалдо. Джо Кансело дали ще направи? Добре, Джо Кансело там. Трябва тичай. Не. Свърши се край. Няма какво да стане. Добре, там браво на Кьолер. Но мина времето. Тук ако спечелим, взимаме много купи. Играе се чупената карта на Джинола. Това не е други опонент. Какви са тези отбори, бе? Добре, добър отбор има. Добре, почва матча. Там подава към Александър Арнолд. Топката е в... не знам кой е този. Бе, там тича. Какво прави Джо Кансело? Бе, топката в Белингъм. Подава към Ембапе. Ембапе там тръгва сам. Добре, Ембапе. Добре, Ембапе. Стига, бе! Това нормално. Добре, гол! Гол в 12-та минута на матча. Добре, там Джоао Невес. Добре, и Салах! Салах не можа. Стига, бе! Бе, подаваме топката към Ван Дайк. Топката е в Ембапе. Добре! Не, какво? Как не го вкара, бе? What? Добре, не го вкара. Не знам как не го вкара изобщо. Какво прави този пич? Не знам какво прави, но мина цялата защита. И сега ще има дуспа. What? Стига, бе! Какво стана чупената ви игра, бе? What? Какво стана? Това хакер ли? И това беше от днешния клип, хора. Накрая ни пусна хакер. Или поне си мисля, че беше хакер. Не знам какво стана. И ако ви е харесал клипа, оставете един лайк. Споделете с приятели. И чао!